От 18 часа днес ще се състои дискусия на тема Европа и нейното бъдеще. Тя ще бъде с участието на Боян Чуков, експерт по борбата с тероризма, дипломат, журналист на свободна практика, съветник по националната сигурност в правителството на Тройната коалиция, инженер, офицер от Първо главно управление на държавна сигурност, един експерт, който вече е в студиото ни. Здравейте! Здравейте! Виждаме, че имате извънредно богат професионален опит. Кое от него ви е най-полезно в един такъв диалог за Европа и бъдеще? И може би опита, който съм придобил в областта на външната политика, тъй като имам и два мандата, единия в Париж, другия в Мадрид. Част от нещата ги познавам от терена. От друга страна вече и с позициите, които имах при двама министър-председатели. Това също ми даваше възможност да наблюдавам не само външната политика и съответно сектора национална сигурност. С какво Европа като политическо пространство и институционално поле е по-различна от останалите центрове политически? Визирам Русия, Турция, може би САЩ, Китай? Ние сме свикнали, особено последните 27-30 години, да разсъждаваме по един европоцентричен начин. Ние някак си го приемаме априори като нещо, което не подлежи на обсъждане и на оспорване, че центъра е Европа, че Европа е камертона за това, кое е хубаво, кое е лошо, че Европа е тази, която демокрацията, такава каквато има в Европа или в така наречения колективен запад, трябва да бъде като мостра и всички останали страни трябва да се съобразяват с това. Но ако погледнем Япония, демократична държава ли? Демократична е. А знаете ли колко време там не са се сменяли управляващите? Десетилетия наред. Има ли проблем Европа и с дефинирането на демократичното в 21 век и с отстояване на едни популистски националистически вълни или пък тоталитарни вълни около границите? Визирам и Русия, и агресията срещу Украина, и Турция при Ердоган, да рече. Какво значи популизъм? Ние сме свикнали, като чуем думата популизъм, да казваме, това е нещо много лошо. Това са едни хора, които говорят едни приказки, които нямат реално покритие, които не могат да се реализират, но се харесват на хората. Но, извинявайте много, но сериозните анализатори в Западна Европа категорично твърдят, че риториката на Емануел Макрон, президента на Франция, е популистка. Какво значи популизъм? Популизъм не е идеология. Популизъм е реакцията, когато обществото има недоволство в сектор икономика, в сектор политика, в сектор социални придобивки. Тоест, популизма е реакция на статуквото, което не се харесва на повечето хора. Така че популизм не бих нарекал популизма нещо ужасно отвратително, защото популизма се заражда при народниците в Херцен, в Русия. След това имаме генерал Жорж Буланже във Франция и след това имаме Народната партия в Съединените щати. Но там популизма е по различен повод, по различен повод и обществото е недоволно от ситуацията. Кои са измеренията на европейския популизъм, така да задам въпроса? Да речем, в Гърция можем ли да говорим за съвременен популизъм, като че ли там имаме една особена динамика на политическите процеси? Имаме така ферментация. Значи Гърция е мостра европейска за популизъм. Защото, ако си припомним какво говореше Алексис Ципрас преди да влезе във властта и какво направи след като влезе във властта, разминаването е огромно. И тук, ако си спомняте Варуфакис, който беше фактически мозък и беше втория човек в партията, той се отказа, той се отдръпна и стана противник на Ципрас. Така че, защо да няма популизъм? Ако вземем възнагражденията в Европа, между Европейския съюз, най-бедната и най-богатата държава, знаете ли какво е отношението? 1:9. Има ли нужда от Европа от такъв тип социална интеграция, финансова интеграция по-голяма и трябва ли да имаме пък и военна интеграция, като че ли основополагащи въпроси от тук нататък за Европа? Значи, вижте, Европа, особено Източна Европа, тези 30 години
много се промени. Защо? Защото до 1989 година ние считахме, че на Запад всичко е прекрасно, че всичко е много по-добре, че обществото има достъп до редица благини, особено човек като влезеше в супермаркетите, които изобилстваха с... И това в голяма степен беше така. Те имаха по-големи доходи, точно бяха така, по-заредени, точно имаха така, достъп но, до повече неща. Но тогава имаше битка между източния и западния блок. Тогава наличието на източния блок принуждаваше западните правителства да обръщат внимание на това и да започват да увеличават социалните придобивки, да държат заплатите на едно определено ниво. Сега с срутването на източния блок, те вече нямат тази опасност и както виждате, 89-та година под чертата на бедност в Източна Европа живеят 8 милиона човек. Само 7-8 години след това те стават 168 милиона. В Източна Европа ние много често казваме средната класа. Ама за да имаш демокрация такава, каквато я разбираме ние в Европа, подчертавам, а не такава, каквато я разбират в Индия. Никой не може да каже, че Индия не е демократична държава, но там знаят, че е кастово обществото. И ако се приложи индийската демокрация в Европа, ще видите какъв вой ще се понесе от тук. Та, при това положение се получи така, че веднага след промените има една много, много символична сцена. Първия Макдоналдс, който се открива във Варшава. Голям ресторан, да не споменаваме марката му. Целият елит на Полша, начало с Яцек Курон, ако си спомните, и Солидарност, целият елит на Варшава отива на откриването на Макдоналдс. Вие нали разбирате за какво става дума? И Яцек Курон е първия, който хапва този бургер и това е някакво събитие. Сега, 30 години по-късно, това въобще не е нещо, което може да привлече населението. А има ли Европа визия за това как да интегрира обществата икономически в себе си? Защото наистина разделението между изток и запад и може би още по-голямото разделение между юг и север икономически вече е фундаментално. За съжаление, в Европейския съюз или в Обединена Европа липсва тази солидарност, за която всички говорят от сутрин до вечер. Не може пакета Макрон да удря по този начин нашите превозвачи и ние да казваме, че Европа е солидарна. Нали? Едно от големите качества на Обединена Европа е солидарността. Както виждате, всеки се спасява по индивидуален начин. Всяка една от страните търси да излезе от своите затруднения все повече и повече на базата на националните си усилия, а не толкова да разчита на Европейския съюз като цяло. Още повече, че след още една-две години фондовете, които ползваме, те ще си отидат. А един няма такъв да национален егоизъм в разчитането на целите, ценностите, стъпките и политиките на Европа, не е ли обаче обричащ самия европейски проект, ако той се прилага повсеместно от всяка една страна по всеки един повод? Моето мнение е категорично. Европейските народи се нуждаят от една обединена Европа. Самата идея за обединена Европа е хубава идея. Но въпросът е, че тя след Втората световна война, концепцията за изграждането на Обединена Европа все по-малко и по-малко работи. Затова се появява популизма, затова се появяват евроскептиците, затова се появяват хора, които не харесват Европейския съюз. Защо? Ако ние реформираме Европейската комисия и начина по който функционира администрацията в Брюксел, да не вървиме към една нова посока, която така или иначе се съобразява с националните интереси и на по-малките, каквито сме да речем ние в периферията на Европа. Проблем ли е това, че голяма част от европейските институции не са избираеми от гражданите на Европа? Единствено Европейския парламент е пряко избираем от европейските граждани и това буди ли недоверие пък хората? Точно това е проблема, в който законите в Брюксел ги пишат евробюрократите, които никой не ги е избирал никъде. Те по принцип не са легитимни, защото не стоят вота на европейските народи. Когато се изработват тези
закони, те работят съвместно с представители на транснационалните корпорации. Същевременно европейските политики следват принципа на консенсус и всяка една национална държава има право да ги успори, да внесе алтернатива, така както стана и с пакета Макрон. Реално нашата страна и някои други се опълчиха срещу него. Но на практика това не се получава. Аз скоро четах една статистика на френския парламент. Френския парламент приема безропотно 60% от това, което се спусна от Брюксел. Нали разбирате от тези страни, които са в периферията, колко процента се качва. Което означава, че това недоволство, което с годините се е събирало, сега явно е преминало едно критично ниво и затова и не само българите имат въпроси неприятни по отношение на Брюксел, но французи, испанци, включително и германците, които са водещи. Затова и виждате, че 2014 година в Източна Европа, ако започнем България и Румъния, тези, които не са гласували, са над 60, някъде около 63%, но забележете, в Словакия не са гласували 86% от населението. Тоест, европейците не виждат Европарламента като средство, което по някакъв начин, като инструмент, който защитава техните интереси. И да отидете сега в България да говорите с обикновените хора, те не могат да ви обяснат внятно по какъв начин Европарламента защитава тяхното ежедневие, което е пълно с проблеми. Което само подчертава това, че българският избирател е с ограничена политическа култура и затова трябва да се работи. Не си поговорихме обаче за отношенията между Европейския съюз и Евразийския съюз. Има ли конфликт между тези две идеи за развитие? Тук ще се върна към началото на нашия разговор. След Втората световна война, самото изграждане на Европейския съюз е на базата на антируска насоченост. И ако се промени архитектурата на Европейския съюз, ако се промени концепцията на изграждането, то тогава е много вероятно да има основа и база, върху която да има един по-добър диалог между Русия и Европа. Като че ли на Обединена Европа. Но вече все повече става трудно да се говори за Европейския съюз като субект. Ако си спомните, преди няколко години имаше една такава шега. От Вашингтон бяха попитали, като искам да се обада на Европейския съюз, кой телефон трябва да набера. Тоест, виждате, особено след излизането на Великобритания, още не е излязъл, но през март би трябвало да стане това нещо, още с появата на Брексит, вече това беше първия сигнал, че нещо не работи в Европейския съюз. И сега виждате, че Франция има своя собствена политика, Германия има своя собствена политика. Но пък двете държави като че ли добре работят заедно начало на Европейския съюз? Да, това няма е, конфликти между това тях, е официалната версия на френско-германския мотор. Аз съм работил във Франция и си спомням, че още от 80-те, 90-те години на миналия век в Париж винаги са отнасяли така с известна доза, с известни резерви по отношение на задълбочаването на сътрудничеството между двете страни. Аз си спомням за един скандал, който беше възникнал, тъй като Алзас и Лотарингия, и които знаете, че там вечно е спора исторически, да, но сега са в границите на Франция. Германците тогава предложиха, дайте тези две области да имат директни връзки, директни договори да подписват с тези провинции, които са от другата страна на Германия. И тогава един бивш френски министър-председател беше казал, надявам се, че във френския народ все още останал инстинкт за самосъхранение и няма да направи тази крачка. И ако погледнете, имаме две концепции за развитието на Европа. Едната е на нациите и на суверенните държави, а другата е на федерализация, регионите. Всички европейски организации, които са за Европа на регионите, са ръководени от германци. Защо? Защото след Втората световна война голяма част от германската територия и на изток и на запад отиде в рамките вече на други държави. А в Европа проблем ли е и сепаратизма, който възниква в различни точки? Може би трябва да изкоментираме, говорейки не за Европейския съюз, а за тялото на Европа, Косово, Каталуния? Значи Косово и Каталуния са две коренно различни случаи, но така или иначе и в двата случая имаме
това противоречие, което имаме и по отношение на ООН. Знаете, че в устава на ООН от една страна се казва, че всеки народ има право на самоопределение, от другата страна, че са нерушими границите след Втората световна война. Тоест, на практика се получава така. В зависимост от военната, политическата и икономическата мощ на хегемона в света, той определя кое е правилно, кое не е правилно. Както казват руснаците, я началник, ти дурак. Ти началник, я дурак. И когато заговорихме за световна хегемония, няма как да не отчетем, че вече живеем в един мултиполюсен свят, политически и военен, може би. Какво е отношението на Европа към тоталитарните съседи, така да го кажем, Русия и Турция? И какво е отношението в последните месеци и години, пък откакто Тръмп е президент на щатите, на Европа и САЩ? Когато използваме и думата тоталитарни, трябва да имаме предвид, че съдържанието на думата тоталитарен зависи от географската точка, където я прилагате. Ако отидем в Япония и мерим с мерките на Европа, ще бъдем много изненадани, когато разберем, че всъщност това е една държава, която в общи линии силно се разминава японската демокрация с примерно тази в Европа. Ако отидем в Индия е същото. Може би е обидно към някои от държавите, които споменах, но пък някои от тях все пак има традиции в демократичното развитие, макар и не много, много десетилетно. Значи, вижте, ние трябва да почнем да отвикваме да мислим с този европоцентричен подход. Да считаме, че света, центъра на света е в Европа. Центровете са много, да. Това както виждате вече и икономически, и военно, центъра започва да се мести към Азия. Не случайно Великобритания започва да прехвърля част от банковите структури, центровете в Китай, в Хонг-Конг. Европа може ли да бъде по-добрия икономически партньор на Китай, да речем, защото търговските войни като че ли в момента са по уста САЩ и Китай, даже не толкова между САЩ и Русия, примерно? Трите глобални фактора, Съединените щати, Китай и Русия, те в общи линии предпочитат да изграждат отношенията си на двустранна основа. Естествено, че ако Европа е обединена и говори с един глас, тогава тя ще бъде много по-сложен преговарящ по време на търговски преговори и всякакъв друг вид преговори. Но когато една по една страните преговарят с тези три глобални фактора, тогава те са много по-лесни за манипулиране, за оказване на натиск. И за съжаление Европа в момента не може да говори с един глас, защото виждате, че и Италия си има своя политика, даже сега по отношение на Гуидо, който е временно се самопровъзгласи за президент. Виждате, че част от европейските страни го признават. Дори в България видяхме различни реакции от страна на Министерския съвет и президентството. Две различни оценки, две различни поведения. Снощи или онай вечер гледах по една от централните телевизии. Даже евродепутатите на БСП, единия гласува за, другия гласува против, третия въздържал се, четвъртия се е скатал. Което означава, че не само държавата, ами вътре и партиите също има проблем. Даже погледнете в ГЕРБ. Погледнете какво говори депутата Георги Марков и погледнете какво говорят евродепутатите на ГЕРБ. Там също има разминаване. Така че фактически границата не върви ляво-дясно, а границата върви вътре в самите партии. Вътре в самите партии вече има два блока, които имат разнопосочни виждания за бъдещето на Европа. И понеже бъдещето се гарантира до някъде и не само през дипломацията, и през възможността да притежаваш военен арсенал, дори да не го използваш, в последните месеци и години се говори за общо европейски сили, европейска армия. Това необходимо ли е, защото пък често към Европа чуваме упрека, че е много несигурно и неуместно да бъдеш много богат и много слаб същевременно? Вижте, Европа след промените 89-та година тотално неглижира своите въоръжени сили като цяло. И на практика в момента, ако говорим за военни машини, които имат огромна мощ, може да говорим за Съединените щати, за Китай и за Русия. Прословутата германска армия, която знаем
колко мощна е била по време на Втората световна война. Днес 40% от германците, мъжете, в анкетите пишат, че биха желали да бъдат домакини. Право на личен избор, може би не трябва да ги съдим. Става дума, че когато мъжкото население 40% иска да бъде домакини, от това какъв войник става? В Израел, пък, примерно, жените служат, имат боеспособна армия, не Израел, знам дали е плюс. Израел е съвсем друг случай. Той е, държавата е с враждебно обкръжение. Те, ако нямат такава военна машина, такива специални служби, такова въоръжение, те много отдавна няма да ги имат. Трябва да зададем въпроса, Европа има ли такова враждебно отношение или не според вас? Европа няма враждебно обкръжение, но Европа, военно-промишления комплекс на Европа, няма нищо общо с този, който имаше след Втората световна война. Всичко това се поразпадна, претърпа някаква конверсия, започна да произвежда друга продукция. Има страшно много стандарти. Даже ако погледнете, когато беше в Либия, когато атакувах Кадафи, европейските армии на третия ден свършиха боеприпасите им и трябваше американците да им дадат допълнително боеприпаси и ракети за самолетите. Тоест, ако една държава, ако Европейския съюз има намерение да играе ролята на фактор с военна проекция, то сами разбирате, че тя няма никакъв ресурс за това нещо. Още повече, че след Втората световна война имаше достатъчно европейски структури, които бяха зародишна една такава европейска отбранителна политика. Всичко това се разпадна. ЗЕС, Западноевропейския съюз, това беше една сграда в центъра на Париж, която години наред имаше там едни богопомазани хора, които се получаваха високи заплати, пишеха някакви документи, които никой не ги четеше, но на практика за тях нямаше никой. Предстои да видим как ще се развие една такава идея в бъдеще. Чухте разговор с Боян Чуков. Срещата с него е в зала Сала Добоплодни на Народно читалище Добри Войников. Днес от 18 часа входа е свободен.